Аз казвам, приятели, това е Исус. Това е човек усмивка, това е човек оптимизъм. Това е човек надежда. Мисля, че такива хора като Исус са много рядко и такива хора са дар Божи. Тук той ходи с хората, за да ни вдъхновява, за да ни казва, че не всичко на този свят е негативно, напротив, на този свят има много радост и много музика. Той е прекрасен музикант, мой колега Кобилнис, с тази разлика, че е много-много по-добър от мен. Свири непрекъснато, радва хората. А ние, музикантите, имаме това призвание и това задължение, бройники тук по земята, да радваме хората с усмихнатото си изкуство. Исус е точно такъв, когато човек го срещне, отваря му се сърцето. Това е Исус. Повече за него какво, аз казах всичко. Прекрасен музикант, прекрасен човек. Дай Боже, повече такива хора като него да има по земята. Амин. Амин.